На младини Димитър Талев се увлича от левите идеи, първите му разкази са социална тематика, но след това доста бързо се насочва към християнството и към патриотичната тематика, особено българската кауза в Македония. Още през 20-те и 30-те години той се изказва изключително критично както към комунистическата идеология като такава, и това е много добре документирано в един от любимите му за мен романи «На завой», откъдето впрочем и прословутия израз, който убеден съм, че повечето от нашите зрители са чували «Последния комунист умре в България». Така и конкретно към ролята на комунистическата партия и към Коминтерна по отношение на борбата в Македония. Изключително критично се отнася той към македонистския комитет със седалище в Виена, нарича го «Червения сатана», обяснява как комунистите и сърбите работят заедно срещу българите. Той е част от десницата в ВМРО, в качеството си на главен редактор и директор на вестник Македония, един от приближените на Иван Михайлов. След затварянето на вестник от 19-майци започва да работи в Зора, чийто издател също е така един крупен български интелектуалец и журналист, припознат от комунистите като враг и убит след 9 септември, Даниил Крапчев, при чиято дъщеря пък по едно стечение на обстоятелствата аз имах щастието в продължение на години да ходя на уроци по английски. И всички тези натрупвания водят до това, че след 9 септември 1944 година той първо е изключен от Съюза на българските писатели. Общо 29 души са изключени. Имена като Богдан Филов, Фани Попова Мутафова, Чавдар Мутафов, Змей Горянин, Любомир Владикин и така нататък. След което е арестуван и прекарва в лагери в Свети Врач, в Перник, в Дупница до 45-та година, когато е освободен. След това 47-та година обаче по повод посещение на югославския президент Йосип Броз Тито и по повод на актуалната тогава идея за създаване на Южнославянска федерация, в която идеята е България на практика да се включи в Югославия и да се откаже от своя суверенитет, отново е прибран Димитър Талев, като обвиненията срещу него са, че е виден михайловист, великобългарски шовинист и така нататък. Прекарва отново много тежки месеци в лагерите в Богданов Дон, Дол и Куциян, където той вече на възраст и с крехко здраве развива тежка язва и е на път на крачка от смъртта, както казахте. Бил е принуден да яде варени зелеви кочани без никакви мазнини. Това е било на концлагеристите диетата. Непосилни за човек с неговата физика, възраст и здраве, трудови норми. Като там общо взето се е стояло, докато се изпълнят нормите. И първо неговите лагерници са му помагали да си изпълнява нормите. И второ, семейството му, всички сладки храни, които имало, се отказва от тях, затваряло ги в буркани и ги е пращало, надписвайки ги тези колети, че са лекарства, и така оцелява. Буквално на крачка. Освободен е след това, като според източниците писателя Георги Караславов изключително силно се застъпва за него. Е освободен от лагерите, но дори след това не свършат изпитанията за него, защото той и цялото му семейство са изселени в Луковит, където са държани в изолация, постоянно са следени, всичките му близки естествено са превърнати в доносници, не го издават, не му позволяват да се намира работа, оставят го без средства за препитание, без за лечение, и в резултат на всичко това той отключва раково заболяване, от което и почива по-късно. Така че дори и след промяната в курса на Българската комунистическа партия, политическия по отношение на Македония, който настъпва в края на 50-те години, и реабилитацията на Димитър Талев като писател и като общественик, в края на живота си е част от ръководството на Съюза на българските писатели, народен представител, но това не може да му върне всичките тези години на репресии, които съкращават живота му.